Здравейте хора, аз съм Иво и днес отново ще снимам на Clash Royale. Мисля този канал главно да играя Clash Royale и да е главно за него, за тази игра. Тук ще се опитам отново Clan Battle да пуснем, двама човека сме, дано да приеме. А тук ако не е... Ето, да видим какво ще се случи. Royal Arena. Стефан. Това е един мой приятел, с когото това бързо. Добре. Долу-горе. Стана. Това е Спирит. Сега ще вземем кулата. Покрай дъра. Не успяхме. Окей, трябва да пусна скелетон армии. Аз ще пусна моите скелетон армии да вземе кола. Ето. Окей, или барберени, да изчистим пътя малко. Но не можахме в точния момент, но както и да е. Създадем визарта. Fireball. Окей. Пълно този епизод мисля да играем малко Clan Battle. Много обрем берала. Тук не е добре. Тук ни взеха кула. Мисля, че трябва да намаля малко звука на играта. Така, драгам, пуснах без да искам. Малко ще. Така. Да не е съвсем. Да няма. Но те ни помляха. Стана така, защото играх с грешния дек. Не игра с Clan Battle дека си. Да видим дали ще извадим късмет и нещо ще направим. Не, по-скоро не. Ще пуснем Хограйдера. Или Бербера не пуска той. Окей, те се справят. Хограйдера. Млати по кулата. Бързо да изчистим. Не успяхме. Запваме дракона тук. Пускаме един мускет. Една пейка пускаме. Той пуска. Добре. Скелетони. Пейката. Нищо няма направи. Пейката. Изгледаме. Той. О! Спасихме се. Окей. Ще се спасим ли? Хограйдер. Балона. Good game. GG. Ще сменим дека. Ай, така. Да го... Добре. Пише му да... Прати. Ай, ще правим на Милев. Let's go. Let's do this. Главно ще гледам да дефендвам с тези карти. Мисля, пускам принца и после рейч и фриз и после дефендвам. Странно.
Скоро така. Това стана добре. Окей. Лузерта май ще умре, да. Браво. Ето сега вече почваме нашата офанзивна атака. Какво прави? Фак, за какво ги фризнах? Не трябваше така да ги фризвам. Фак, ще загубим. Фак, загубих. Ще загубим. Тая игра ще я загубим. Пускам един лузар тука. Аре бе! Голямо меле, ще пусна инферно дракона. Рич. Два уизарта, дами и господа, наблюдаваме тук. Инферно дракона почва. Не е лошо, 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 лошо. Лошо, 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 лошо. Како ги познаве. Лошо. Вери много лошо. Не, биха на... Тази игра не биха отново. Лошо. Не знам, хора, аз викам да изиграем една игра за купи. Дигнах си малко купите, виждате. Леко ги дигнах сам с 100 или колко. Те съм. Ще гледам да събера голд честове, да напълнят всички целия ред. Като се почне тоя, тука, тука, тука. Ще гледам да отворя тези два силвър честа. И мисля да събера повече годни честове и да направим чест опенинг. Малък чест опенинг, разбира се. Опс. Да почваме тогава. Така. Тук не знам какво да играя, честна дума. Така. Добре. Опа, лошо. Лошо, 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 лошо. Много лошо. Бомбата. Добре, че не стигна до кулата. Сега е време за наша атака. С Хограйдер, разбира се. Той ще пуска скелета на Арен, както винаги. Сега тук трябва да ги запнем. Аре да е зап. Половин час след това запът се включва. Да, как? То е малко гадно, че някои
полшани, когато ги пуснеш след примерно 2-3 секунди или повече, когато има леко получава се някакъв бъг. И това е гадното, че се получава именно този бъг. Да го бутнем този. Така, добре, отново бомбата ни стигна до кута. Не знам как да играя тук. С китар може би. Ето. Сега е момента. Сега е момента да вземем кула, дами и господа. Сега е момента да вземем кула. Ето сега трябва да вземем тази кула, дами и господа. Трябва да вземем тази кула. Окей, запна ми го, но с това нищо няма да ми помогне. Холграйдера да бие. Ще го пусна скелета на армия. Пусна един скелета на армия. Да лог. Ето така. Можем да вземем колата, другата кола. Не. Добре. Пак. Добре се представихме. Плюс 30 купи. Да. Не знам колко минути стана епизода. И мисля да приключвам до тук. Както казах, планирам да стана 7 арена. След това... Писаха ми. Добре, окей. След това да направим един час опенинг и да. Това беше от мен. Абонирайте се, харесвайте, коментирайте. Да. Забравях да ви кажа. Напишете коментари с предложения за вашите декове, с които може да играем. Предложения за дек, който аз да играя, да кача по-бързо арена. Ако го направите, ще съм много благодарен и чао!